Üstüme yeter seni. Şahını taktık. İyi togul ama. Kız. Ну просто да я скажу. Эй, ну уху упарси. Посовел? Нет. А, тут крёт что чего. Всё, давай. Скажи, Закони, брат, на скепа, аз не мога да търпя той нещо, че избяга сега и ко чакаш да че го местиш, близай там, да. Къде го местиш тука? За кого го мести? Пръпка да е. Ай, бе, той да се радва вътре, къде виж, много хубаво те, да. Циркулира. Готов ли става? Е, батиката, кула. Дай долу. Ще не се сбутуши ти, ако може да е навътре. Давай. Да, ай сега дърпай, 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 дърпай. Пани тук, пани тук. Каза, е, ти си играеш. Как ще си играеш, Жоро? 10 кила. 10 кила. Оне, преди малко тяхния там, 10 и колко беше той пак сядят го и фана преди половин час милиционера. Също нещо. Пак ли? Да, бе, той втори фана, дай сега. Преди половин час. Отреща, докато бях при, да гледам при момчето 7 кг в него. Той фаща отреща точно така. Добро парше. Чакай, майка ми. За Фейсбук и тях няма в дължина. И гнила. Дължина не. Е, после ще уди. Чакай, чакай, ма. Дръж го те. Стой го те долу.